Могат ли плановете на властта за реформа в службите да станат факт? Говори академик Румен Ралчев. Добър вечер. Добър вечер. Могат ли тези реформи в службите най-накрая да станат факт и да видят бял свят, понеже много често си говорим за тях, отваряме темата и после пак като че ли я затваряме без никакъв резултат? Искам да започна с това, че моментната обстановка в света, в Европа и в България, трудно биха могли да подпомогнат такава амбициозна програма, която е заложена в тези 8 точки. 8-те точки на генерала Атанас Атанасов, който предложи промените. Да, и те са явно труд, който са събрани негови хора, там, които са изработили тези точки, като теоретична разработка, горе-долу са обхванати всички аспекти. Направи ми впечатление, че от 8-5 точки завършват с това, че да се гарантират правата на гражданите. Така, може би като пълнеш така накрая, като завърша, хубаво завършва. Но липсва един съществен елемент, една пътна карта. Всъщност, как да се изпълняват тези точки? Всъщност, какво ще започнем? Отведнъж, от всички страни ще започнем и какво ще стане? Една година няма да работят специалните служби, за да може да се наместят тези неща. Тук е много важно е в кой момент, кога и колко трябва да се започне това, за което е записано, което всъщност не е нещо ново. Само по себе си това описателно предложение назад във времето е представено от едни или от други. Въпросът е да видим генезиса къде е. Онази закана да се вземат от ръцете на президента определени функции. Една идея, бих казал, меко казано, недобра, за началник на специална служба да не се изискват и 5 години ръководен стаж. Това е безумие. Това какво ни говори, че общо взето ще назначаваме хора, които ще слагаме просто... Ще слагаме клинки. Много се извинявам, това са служби с большинството с 80, 100, 140 години традиции. Вие не веднъж сте казали в това студио за това, че трябва да има заслуги, за да си на този пост, трябва да си от системата, да си се доказал. Голям професионализъм, доказани качества, работохолик и отдаден на работата си, именно работохолик, но и признат от колегите и общността на специалните служби личност, която действително би могла да свърши. Те не са толкова много. И затова аз просто не завиждам на колегите на ръководни постове в специалните служби, защото ако това всичко се приеме от Народното събрание, ако се тръгне, всъщност какво става? Всеки един депутат би могъл да дигне телефона, да иска услуга или да въздейства по определен начин на началника на една специална служба, в противен случай на другата сутрин му иска оставката в Народното събрание. Ръководителите на специалните служби не трябва да са популярни личности. Те не могат да бъдат обичани, а те трябва да бъдат уважавани заради професионализма им. А начинът по който действа, той не е толкова за уважение, защото специалните служби имат доста действия, които не са за показване. И това навлизане, широко навлизане на гражданството вътре, както е описано в точките, може да изиграе една много, много лоша шега. Бърка ли се много политиката вътре в работата на службите? Как смятате? Реално, ние говорихме, че службите ще бъдат деполитизирани още 89-та година. Това беше намек. А действителност, даже изтеклият разговор, телефонен разговор, изтеклият разговор, се казва, ние трябва да владеем специални служби. Защо? Много пъти съм казал тук в вашето студио, че
това е фикс идея. Няма система, която може да глътне всичко, но може да се опита. За съжаление, тези опити продължават много години и те направиха вътре в службите толкова порази, че реално една част от професионалистите се разбягаха или бяха уволнени, а други са натиснати да обслужват различни видове интереси с цел да оцелеят. Трябва ли да се промени механизма за назначаване на шефовете в службите, защото генерал Танасов пред няколко дни в едно телевизионно интервю каза, те службите са отговарят за реда в държавата и са някаква свързаност на изпълнителната власт, но пък изпълнителната власт не може да ги контролира. Знаете, че президента има там. Това е така половинчато казано, защото разделението на властите не е случайно назад във времето, когато беше писана Конституцията. Това нещо така е направено, за да не се влияе лесно подбора и назначаването на шефовете на специалните служби. За да има една действително самостоятелност и възможност за работа, а не да искаме безразборно оставката на един кой си, след което да получиме от през океана съобщение, ей, какво правите, ние тук сме го признаваме за най-големия професионалист, говоря за ДАНС, тогава извинявайте. След това се обръщаме на другата страна. След това искаме да събереме външното разузнаване и военното разузнаване. Това е някакво безумие. Да, посочиха ни там една или две държави в света, които са го направили, но това е история. Говоря пак служби с история 100 годишна и изведнъж казваме, правим една нова. Доколко обаче са обрани службите в своите изказвания, понеже ми напомнихте точно за шефа на ДАНС, който преди няколко месеца имаше едно изказване, много го определиха като политическо, а службите няма ли право да говорят политически? Реално беше поискано от него да изкаже своето мнение. Дали това беше най-точният начин за изказване, това е едната страна на въпроса. Но не беше приятно на една част от публиката в Народно събрание или народните представители да не се обидят, че са публика, онова, което каза. А имайте предвид, че той само отвори леко кутията на Пандора. Съвсем леко. Не е тайна, че една част от народните избранници, а някои в кавички, посочени народни избранници, се държат за имунитета си, защото по принцип имат неща, които изчакват да мине време, да падне давността и така нататък. Но това ли е начинът, по който трябва да работим? За мен изработването на план за работа с специалните служби, да, действително, развитие на службите трябва да има. Теоретично развитие на този въпрос, това е поредния опит. Още веднъж казвам, къде е пътната карта, да видим кое е първо, кое е второ. Защо не се постави на първо място обучението? Ами, колкото и да звучи страшно, защото за мен е страшно, обучението в тези служби е на много ниско ниво. Ако ние сме се върнали на взаимно обучителния метод от времето, когато излиза първия буквар. Но старите хора, старите колеги с опит вече намаляха и трудно става. А защо нямаме това необходимо обучение? Ето виждате примерите от последните няколко седмици и месеци. Службите като че ли не реагират както трябва. Ами защото самото описание на този процес, ако говорим за задържане... И за задържането, и знаете, с руската църква, службите... Да говорим службите... за задържане, защото и специалните служби използват и този способ. Значи там си има правила. Там си има правила. Тези правила трябва да са написани. А ако само се каже внимавайте, какво значи внимавайте?
Вече има няколко случая, когато при задържане здравето или е непоправимо увредено, или хората са починали. Което значи само едно нещо. Прекалена сила, прекомерна сила е дадена. Дали е нарочно, дали е случайно, това е отделен въпрос, но има един куп други неща. Нормативни документи, свързани с работата на оперативните работници от специалните служби. А направи ли ви точка 5 впечатление от тези предложения на господин Танасов, които са свързани с това да има цивилен орган, който да следи, перифразирам, работата на службите точно и да отговаря за това как те се справят? Има ли такава необходимост? Много екзотично звучи, защото за да следи работата един цивилен орган. И кой този цивилен орган? Как ще го определяме? Той първо трябва да се създаде. Но щом е цивилен, той не може да бъде от професионалисти. Какво значи това? Ще се викнеме писатели, ще викнеме кинорежисьори. Както са гледали по филмите или какво, как ще стане ясно? Ще викнеме хора, които са учили биология и така нататък. И ще говорим за това, както преди години, след 89-та година, се срещах с някои новоназначени калинки, и то за областни управи, той казва, аз съм забранил да се работи с агентура. Това обижда самочувствието на хората. Това унижава и авторитета на хората пада ниско. Аз казвам, той в цял свят се работи. Без агентура не може да се работи. Аз съм забранил. Ние, нали, тогава разгледихме агентурния апарат и все още страдаме именно от тази болест, че не може да наваксаме. Имаме ли нужда от такава проверка? Цивилна проверка, както казвахте сам. Трябва да се организира, да се създаде този орган. Ако говорим за юристи, ако говорим за един орган, който може би е по-добре да има обществен съвет към всяка една служба от бивши колеги, които да наблюдават и да дават допълнителни съвети за това, кое по принцип е правилно и стария опит да се прелива в новия. А ако говорим за един орган, много информация ще влезне вътре. Прекалено много информация. Значи, за да оценява дейността цивилният орган на специалните служби, това значи той трябва да има мониторинг на абсолютно всичките им операции. Това значи, че се отваря една информационна голяма врата и никой не е в състояние да му убеди, че няма да има течна информация. Към финала сме на нашия разговор. Миналата година, знаете, два грандиозни скандала. Единият с шефа на ДАНС, другия с няколко пъти исканата оставка и рокада в свързано с МВР и главния секретар, но неполучено. Ще се случат ли тези промени според вас или общо взето те просто ще останат така като глас в пустинята? Когато нещата се взимат персонално от някой политик, затова казах, че началниците в специалните служби не трябва да бъдат обичани, а трябва да бъдат уважавани според степента на техния професионализъм. Искането на оставка стана много модерно, защото в крайна кръчета аз не им забълзявам на колегите. Те са от едни прожектори, който не работи, той не греши. Отделен въпрос е колко се греши. Но когато ние казваме искам оставката на лицето Хикс и за него предлагам лицето Игрек и се мотивирам с се мотивирам какво? И защо? Защото тези пропуски, които допуска действащия началник, няма да се допускат от този професионалист, който е доказал 20 и повече години със своите възможности, че това не се е случило и няма да се случи. Ако дайте да го смениме, после ще видим кой ще сложим, това е нещо много, много опасно. Тогава почваме да търсим. Защото аз не подценявам провинцията, не подценявам колегите, които работят в областни управления по различни направления. Но обема от информация и взимане на
регулярни ежедневни решения по изключително, и то изключително бързо трябва да се вземат по въпроси, които са толкова многостранни, че една малка дирекция или един служител в тази дирекция да бъде издигнат и доведен в София да стане началник, това значи, че ние обричаме тази служба на дълго време неефективност. Единият вариант е началника да почне да се обгражда с някой, които знаят по-малко от него, което е резонния номер, защото да не изглежда смешен. А другия е действително да се спреме на едно старо римско правило, че не е важно воля началника да умен, важното е началниците, които са под него, да са много талантливи и много казани. Само да или не, ще стане ли факт според вас реформата? Служите да или не? Начина по който е тръгнато, надали ще бъде гласувани 8-те точки. Но най-вероятно ще се направи някакъв компромис в сглобката и половинчато ще бъде изпълнено. Следим с особено внимание. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря. Ние продължаваме. Останете с нас.